Не мога. Добре, майката. Не знам това видео, как да го снимам, как да почна. Не съм правил такова нещо. Дори не мога да гледам камерата постоянно, защото гледам себе си. Днес ще снимам нещо по-различно от влог. Искам да си изкажа мнението за нашите анимационни герои в България. Последно време Тошкоката, Чеченеца, Емили, Ракетката на майка и вчера, мисля, че беше или ония ден са го качили. Едно много тъпо видео като цяло. Не искам нещо да им вземам от имената, всяка говоря за тях, като цяло ми е през газа. Мисля, че такива хора в България трябва изобщо някой да ги гледа и да ги следва. Защото те твърдят, че учат хората на нещо хубаво, но не мисля, че учат хората на нещо хубаво. Това да се случва в момента е направо, това сигурно е най-тъпото нещо, да се случва в България до сега, нали, на нашата сцена, така да го кажем. На тях вече мога да им кажем инфлуенсъри, защото инфлуенсъри, да знам, според мен е обидно нещо. Ще бъда тотално откровен с вас. Ще поразгледаме няколко клипчета. Много е умно, не мога да обясня. По принцип аз си мисля, че моите клипчета са малумни и тъпи и го правя, защото ми е забавно и се надявам, нали, на вас да ви е забавно, като ви е скучно и няма какво правите да гледате клипчета. Ама това просто всяки граници минава. Да видим за какво стана въпрос. Месец никой не знаеше, че съществува. А днес милионите му гледания са рейтинг абсолютно непостижим за която и да е национална телевизия. Милиони. Опитвам се да разбера известността му. Не пее, не танцува, просто влиза в правилната платформа TikTok и отговаря на въпроса: кое е това животно? Цанов не знам как не разбира известността му, аз малко или много разбирам. Защото в България хората стават известни с много простия. Аз гледам да не правя толкова простия, но и при мен има някаква простия. Дори бих казал, не е много малка. Разбирам за какво го правят това и това реално е много лесен начин. Най-лесният начин да станеш известен в България е като стъпанара. Това е, каквото си говорим, това е истината. Нали? Няма се отклоняваме много, да не става много дълго това клипче, така че да продължаваме. Който се ебава с мене, този камък ще ми го разбие на главата. В главите, бе! Да, бе! Не човешко! Не човешка сила, чеченска! Чеченца! Искам да кажа още едно нещо. Аз мога да не ви се вярва, но не гледам почти TikTok. Изтеглих го само да може, защото всички приятели искат да ми пращат някакви TikTok-си майна. И го изтеглих за това. Отивам на университет и всички почват чеченска сила, Ахмат сила! Или каквото е там. И се чудих какво е това нещо и да не изгледам тъп. Изобщо не ги питах. И след 2 дена ми пратиха такова клипчесто индивид. Човек, не знам, това, що всички му се кефите, мамка му. То човек, след малко ще видите какво твърди, то всички сигурно сте го гледали, нали? Аз в момента си казвам не, просто. Тия твърдения, дед ги прави, според мен изобщо не отговарят на клипчетата, които правят с Тошкоката. И цял да. Както ти каза, че това са хора, това са едни наркомани, едни помяри. Да си роден господар, да си правя Цезар и харема му. Тия нашите наборки, няма да ги обиждам. Всички знаем много добре какви са. Не мога да разбера дори какво му харесват така и за какво се излагат, както ги видяхме. Тук наистина не мога да го разбера това. Опитвам се да разбера известността му и неговата е на Тошкоката. Затова пътувам до Пловдив, за да разбера какви... Аз не се опитвам да разбера известността му, опитвам се да разбера защо тази известност продължава повече от 3 дена. Майка му дева, не ви ли омръзна тоя, бе, човек? Не мога той прави едно и също нещо, брат! Едно и също нещо прави. Не мога да разбера. Спомняте, беше отишъл в Оникс, защо имаш толкова много хора? И какво беше това изобщо с тази дискотека? Не мога да разбера. Той какво е правил там? Аз дори не съм гледал клипчета там. Явно и оттам трябва да видя клипчета да разбера за какво всички сте отишли на такова нещо, майна. Ти с какво си известен?
С това, което правя... Ама кое е това? Ти не си певец. Той чеченец и той не знае с какво е известен. Това, което правя. Ама и той не знае с какво е известен. Слушай, той припокрива визията точно на тези от Кавказ, там са оригиналните чеченци. Затова така стана. Мога ви кажа, че те от Кавказ, оригиналните чеченци, нямат нищо общо с визията на чеченеца. Само това ще ви кажа, не знам колко всички да го гледат са образовани, ама нямат нищо общо, човек. Хората се забавляват с теб или хората ти се надсмиват? Кое от двете е? Забавляват се. Сега те хейтерите... Хора му се радват. Повече се радват, да. В България хората са долни, подмолни, злобни. Искам подкаст сега тук. Точно не го правя с това, съм злобен или долен. Просто според мен това нещо, дето са направили е ужасно. С това, той реално е някакъв мой набор. Защото една приятелка, няма да й казваме името, защото не знам колко иска да го казваме, е била от неговия клас и казва, че това дете actually има проблеми с менталното си здраве. Те се възползват от това нещо явно. Според мен изобщо не е окей. Аз реално точно за това направих това клип, че иначе изобщо не ме интересува какво правят тия глупаци. Ама, нали, да не се обиждат, че са глупаци, защото actually човек кога е глупак, като прави глупа и постъпки, смисъл. Надявам се да вземат пулка от това, дето се е случило и да не правят повече такива работи, защото това е много тъпо. И ги гледат милиони, ама буквално милиони, 2,5 милиона гледания. Такива глупости. Гледат ги милиони, да качат такова клипче, според мен е много недопустимо, защото децата, защото те най-много ги гледат деца, actually. Много деца ги гледат. Децата ще почнат да си мислят, че това нещо е нормално и ще падаме още повече надолу, не сте, че сме супер много надолу. Като цяло да, спрете. Нямаш ли чувството, че като те гледат милиони деца и всяко второ спира с тебе да се снима, че ти имаш някаква отговорност към тези деца, че ти това, което правиш и това, което показваш, освен че трябва да ги забавлява. Гледайте само какви деца го гледат. Те го гледат набори на сестра ми. Сестра ми е 0,9 набор. Я познавам, помня, ама тия деца не ги знаеш какво им е фъкълът. Какво ще си помислят тия деца, човек? Много е недопустимо това да се е случило сега. Ще гледаме след малко и клипчето. Според мен е много зле. Ти, като клиповете са ти с кръв, ти искате по колите. Окей, добре, обаче това... Чакай, че го кажа. Той показва любов. Кадри, брат. Той показва любов. Какво лошо правя, като се силвам, в смисъл... Любов, прави. Да не ги бия нещо, аз си правя кои неща. Аз ги целувам, не им вада зъпили. Ти се целуваш с приятелката ти, така да кажем. Не знам колко време ти е била приятелка и каква е тази приятелка, но защо трябва да го показваш в нета, нали? Ти остави това, че изглежда дискъстинг самия клип, защо трябва да го показваш? Това реално не е нещо много лошо, но по-скоро е падашко смисъл. Ако някой дойде при нас като човек и нещо го посрещнем така, ако някой дойде с лошо, може да не си тръгне. Ама ето има един, дето сега ще дойде с лошо към вас. Кой ще дойде? Динко. Навараме чеченец. Заповяда, Динко, защото толкова ме рекли да се сбият. Да, заповяда. Ето и когато пожелай. Ако се сбиете, какво ще се случи според теб? Аз ще кажа. Дано да оживее. Ето, това какъв добър пример е за хората и за децата. Хора, не се бийте. Много твърда това нещо. Нищо, че откакто примерно почна да излизам в стамбулийски, хората знаят. Човек се опитва до едно време да се разбере с думи и после виждаш, че не става. Ама каквото и да правиш, най-грешното нещо е да се сбиеш реално. Остави това, че е опасно и така ще падеш, ще удариш, когато ще умреш. Най-малкото, ама според мен няма абсолютно никакъв смисъл. Опитвайте се, хора, първо с думи, не слушайте чеченеца, няма да се тръгнете живи. Не се бийте. Тук става много лудница, бре. Гледайте само това, колко малки деца, с това сигурно деца 5 класа и така. Оправете си контента, моля ви се, човек. Не знам на къде отиваме, ама не мисля, че е към много хубава посока, ако продължаваме в същия дух. И според мен чеченеца може да продължи да прави контент, като не е толкова тъп, нали? С извинение и без. Време да видим за какво става въпрос от вчера и от ония ден. Нищо, че види това клипче, най-вероятно ще го видите в неделя, не знам коя дата е. Днес сме четвъртък, за да видите за какво стана въпрос. Сори за клипчето,
много лошо качество, защото е прекачено, от всякъде го трият. Дори от Инстаграм, човек. Инстаграм решава, че това клипче е много зле. И го трият от всякакви групи. Едва го намерих, качили са го в YouTube, не знам и от тук кога ще го изтрият. Нямам никаква идея. Много е зле. Да видим за какво става въпрос. Седни! Ай, лапа, момче! Дръж, бе! Видите ли, само за какво става? И това дете, доколкото знам, сега не знам колко е истина, макар че съмнявам това момиче да ме лъже, е с проблеми, много е зле. Емили, ракетката и тя е с проблеми, няма какво се лъжим, ама според мен е недопустимо. И от тези четиримата, единствения, който смятам за добър човек е Тихомир. И Тихомир не знам защо стои отстрани и го позволява това нещо. Защото от всичките подкасти, дето съм гледал с него и от интервютата, ми се струва най-добре. Тук има най-много. Не знам, просто тишо. Ако това изобщо стигне от те, как може да го позволиш това нещо? Не знам. Много е зле работа. Гледайте как му фърнат някаква чаша ли? Какво е това? Това човек ли е или е бухук? Виждам, че на Тихомир му е леко неудобно, ама все пак аз, ако съм там, не бих бил човек, къде това го позволи. Предпочитам да си взям Боян. Честно ви казвам. Много е зле работа. Да видим и репортажа преди да почна да обсъждам. Здравей, България! И така, прокуратурата и полицията се самосезираха и започнаха проверка заради видеоклип, който обиколи социалните мрежи. Предизвика буря от коментари. В клипа се виждат популярните в интернет като Емили с тротинетката, чеченеца и куката, които водят момче за каишка. Дресират го като куче, държат се с него като с куче. Изобщо е нямало никаква реакция. Гледам стоп кадри от снимките, докато това се случва на публично място в един от големите пловдивски молове. Има минувачи, има хора, които работят там. Нямало е никаква реакция. Може би се смятали, че се снима нещо, някакъв филм или не знам. Но... Според мен просто ги е било страх. Няма какво да си говорим. Чеченеца и Тошкоката, като ги виж, реално са си респектиращи. Аз съм ги виждал на живо. Не знам, сигурно и много от вас са ги виждали на живо, като от Пловдив. И все пак това никой да не помогне, на къде ни отива. Обществото трябва да си помага. Според мен аз не смятам, че съм човек, който не би се обадил в тази ситуация. Надявам се и вие да не сте от хората, които просто бих се замълчали, се смяли да се тръгнат. Много е зле това, което правят. Поне МК да се засрамат така. Не знам. Много ми е тъжно. Много ми е тъжно. Бурята от реакции всъщност вчера се получи заради твърдение, че момчето, което играе ролята на куче или е карано да играе тази роля, е със специални образователни потребности и се поставя въпроса дали е съзнавало в какво участва, дали това не представлява унижение и злоупотреба с неговото състояние. Имаше реакция на властите и в различно време бяха задържани инфлуенсерите от полицията. В един момент Емили тротинетката. Ето тук искам да кажа, че реално не знам колко са по отношение на закона. Не знам колко са виновни. Дали самото момче е искало или те са го накарали. Ако са го накарали е още по-лошо, нали? Ама не смятам реално, че дори и да не са го накарали и то да е искало, не знам дали те трябва да са хората, които да го позволят това нещо. В смисъл, те знаят каква тежест имат върху нашето мини общество, така да се каже, и върху децата, и те да позволяват това клипче да се снима, според мен. Точно от морална гледна точка, защото не знам, нали, законово сега кой е виновен, кой е прав, кой е крив. Според мен те са си криви в двата случая, защото, нали, obviously, те са съгласили това да снима. Аз не бих никога се съгласил да снимам такова нещо. В смисъл. Много е тъпо. Даде интервюта за телевизиите. По-късно и тя беше отведена и задържана, за да се изясни случая. Да си припомним малко от заснетото във вчерашния ден и ще говорим с мъжът, който разпространи клипа вече с коментар, че
Участника е с специални образователни потребности и с него се е свързала учителка на момчето, което е била възмутена. За момчето, което влиза в ролята на куче на тримата инфлуенсъри, се разбра след разказ на Милен Стаматов Готи в неговия фейсбук профил. Скоро след това получил съобщение от бивша учителка на момчето. Каишката държи Емили. Пред нова тя заяви, че не помни кой го е довел и че е била принудена да го направи. Автор на сценария е бил Тошо Куката. Явно е било насилствено принудено, защото Тошо Куката има един навик да заплаши оттам с бой и с такива неща. Като виждам как се радва Емили, не мисля, че тя в момента лъжи, според мен, че е била насилствено. Ти ако си насилствено, няма да изразяваш така емоция. Поне според мен. Ай съм на батка, на голям. Твърди, че самата тя е била заплашвана да вземе участие във видеото. Аз бях поканена в Пловдив от Тошо Куката, за да участвам в един клип, с който да създадем фурор и скандалност в мрежите. Той ме принуди да участвам в този клип. Аз първоначално не бях съгласна да участвам в това нещо, но той айде давай и аз нямаше какво да направя, нямаше как да се измъкне. Дори да ти е казал давай, какво ще ти направи пред всички хора там? Какво ще ти направи? Нищо, буквално нищо. Преди да бъде арестувана, рече да има някаква вина. Аз съм невинната. Виновен е Тошо Куката, който е създал цялото мероприятие. В Пловдив с белезници на ръце Тошо Куката също отрече вина. По думите му, момчето само е поискало да бъде снимано. Момчето искаше само, приятел ми е и ми се молеше да го снимам. Много ми се молеше да е известен. Ще ви помоля. Емили го направи. Пак казвам, точно, дори да ти се моли да е известен, не знам дали трябва да го правиш. Не ти ли скимва, че трябва да не го правиш, братле? Бъде известен. И бе, дайте да направим един клип. Искам да стана известен като вас. И те се съгласиха. Това дете, чеченица, има един негов приятел. Теню се казва. И той приятел на него. И той го доведе и вика, че това дете много ти са кефи, иска, вика, с теб да се движи и така нататък. Районната прокуратура в Пловдив се самосезира и образува досъдебно производство за хулиганство спрямо момче с специални образователни потребности. Междувременно със семейството на момчето се е свързал адвокат. Това, което видях, просто минава всички граници на нормалното, минава всички граници на ненормалното също. И аз така мисля, че това наистина минава всички граници. Жената на чеченеца или приятелка, не му ли е жена, сета. Един път Ицето от клипчетата, ако го знаете, искаше да снима с него. Аз не искам да снимам с този човек. И отиваме двамата, аз да го снимам. Казвам, чеченец, иска да се направи снимка с тебе. Жената вика, 5 лева. Аз се ядосно, хубаво ще ги дам. И чеченец просто се обърна и стръгна. Така ли трябва да се държиш с твоите фенове? Или онова при Цанов, което гледахме, беше само за пред Цанов? Той е със специални образователни потребности, нали така? Да. След разпореждане на вътрешния министър, МВР също започна проверка по случая. Явно, защото аз не съм го гледал това в момента, го гледаме заедно. Моята приятелка е права за това нещо. Че, нали, приятелката, която е учила с момчето, е права, че той има специални нужди. Замислете се, това според мен трябва да е урок на всички ни и да спрем да гледаме толкова на простотията като нещо много хубаво. Да, забавно е, но в определени граници. Разбрахме, че вече сте се свързали с семейството, говорили сте с родителите, не знам дали и с самото момче, а пък вдъхновителите на този клип твърдят, ама той сам искаше, той даже сам си сложи каишката, той самия искаше да е известен. Те реално, като осъзнаят, че са грешни, няма какво друго да кажат, ако се замислим. Obviously, единственото нещо, което мога да кажете, той сам го направи. Сега въпросът е, ще видим, не знам колко могат да намерят доказателства из двете неща. Трябва момчето само да си каже. И не знам това как влиза като доказателство. Не ги разбирам нещата. Ще видим с течение на времето, ама obviously това е единственото нещо, което те могат да кажат. За сега става въпрос, че те са го заплашвали, което е много зле. Това не са добри хора, ако е така. Не казвам, че е така, докато не се каже, че е така. Няма да го кажа със сигурност, че е така. Това беше много божинката. Невинни са до доказване на противното, но от морална гледна точка са много виновни, но и според мен малко или много
За да го направи това човек, трябва да е бил заплашван и да го е страх. Така си мисля аз. И не ги обвинявам със сигурност. Поред мен, каква е по-логичната история? Той е отишъл там, защото са му казали, че са вие чеченеца, му е фен. Те започнали да го заплашват с това да направи това клипче, ако не го направи лошо. И той и там се е насрал, о, някаква правя, нали, има обвесли някакви проблеми. И оттам сигурно още повече го е страх. И йоу, много е зле цялото нещо, което се е случило. Не знам за кой път го казвам това клипче. Ако те са направили нещо лошо, вярвам, че ще се съзира пред съда и ще си получат заслуженото. Иначе, ако не са го направили с насилие, това е просто много лошо морално, за тях не имидж е много лошо. Виждал съм всякакви тяхни простоти и не смятах, че ще стигнат толкова далеч. Според мен е много тъпо, наистина е много тъпо. Ще си вземат, според мен, поука, или по-скоро се надявам, ако ни си вземат още по-лошо. Ако искате, като получим апдейт по случая, ще направим още едно клипче. Почнали са хората да странат от тях. Много тъжно почва да става с тяхната слава. Надявам се или да се осъзнаят и да почнат да правят нещо друго, или просто тяхната слава да приключи. Наистина, към всички хора се обръщам, дето го гледат това клипче. Ако го гледате, защо го гледате? Спрете, смисъл. Особено с това клипче, аз вече ако ми пратят някакво тяхно клипче, просто ще го махна. Или нали ще го гледам, ако искате да направя апдейт по случая и ако искате да видите още такъв вид клипчета, защото аз по принцип правя влогове. Исках да си кажа мнението. Мисля, че бях горе-долу изчерпателен, разбрахте моето мнение. Надявам се клипа ви е харесал. Пишете в коментарите, ако искате още такива клипчета, ако искате да видите апдейт на ситуацията и да видим кой реално е виновен и какво се случва. Очаквайте всяка неделя ново клипче. Аз бях Митев. Абонирайте се, последвайте ме, шервайте клипчетата. Всичко хубаво, бате. Аре, до следващата седмица. Чао, чао. Който се ебава с мене? Този камък ще ми го разбие на главата. В главите, бе! Да, бе! Не човешка! Не човешка сила, чеченска!